Здравейте, извинете за закъснение. Може ли да мине, извинете? Да. Ето, да. Зелено и успях. Добре. Тук синьо. Натиснете синьо. Извинете, доходим се до туалет. Не бихте ли станали? Разбира се. Благодаря ви, да. Синьо, червено, жълто, зелено след това. Да. Чакай сега да кажа кога да гледаш. Първо червено. Да, бе. Това на мен е синьо. Да, извинете, върнах се, да. Червено. Благодаря ви. Айде. Да. Жълто. На всеки му се случва, не? Зелено. Готово сега. Сега пак синьо. Дайте на синьо. Моля ви, забравих с телефона. Червено. Ама моля ви, на кино сте, нищо ви няма. Телефона ми някой ще го открадне. Искате ли някой да играят на себе? Еми вие не ставате, бе. Не възпитание. Ами искам да се гледам театъра. Ами искам червено. Здравейте, госпожите. Извинете, бихте ли ставали? Извинявам се. Айде. Извинявам се. Искате ли някъде да рисувате? Неудобство. Няма никакъв проблем. И няма да получиш робокс. Нали не е проблем, аз съм тиха. Червено, ако обичаш, мадам. Жълто. Моля ви, може ли малко по-тихо? Да, ще се опитам. Не ми се качи на Моля ви, се гледаме театър. Добре, ще бъда тиха. Тига! Добре. Няма да си престипал, няма да си качиш на главата. Айде играйте друга игра. Да се го изнервя. Червено няма да натисне. Моля ви се! Защо? Добре, отивам при мама да й кажа, че не ми е интересно тук. Чети, но по-тихо. Червено. Ама не мога, аз съм на 7. Аз няма да натисна, просто да кажи, когато си минала вече с нея. Така пък не кажа. Синьо, червено, жълто. Добре. Отивам да кажа на мама, че тук е скучно. Тръгвай. Зелено. Гадна ябълка. Не знам как. Синьо, червено. Да скачай напред. Здравейте. Да, успях. Айде, сега скачай. Успя ли? Да. Къде си? Тук съм. Това е моята книга. Чакай. Взимай си своя. Стой сега. Виж какво си грозна. Моята ли ще взимаш? Успяхте. Абе, я стръгайте. Не. Мокни. О! Yes! Абе, как си умрял, бе? Аз още виждам, че дишаш, бе. Простак, аз още виждам, че дишаш. Тук закачи. Мокнете и стръгнете. Ама аз още го виждам, че дишаш. Вижте, госпожо. Вижте го, че диша. Отидете там. Отидете да купа. За какво дойдох? Нали беше убит? Как стана? Не знам, да гледате сигурно. Той как стана и се тръгна, пък беше умрял. Дали се объркали? Моля ви се, искам да гледам. Вие? Добре, какво ти преча, бе? Объркал е реплика. Простак, обърка реплика. Нищо не е объркал. Обърка реплика, той е тъпия. Не. Абе, я. Образовани хора. Какво да се случва? Ох, днеска кой ще дойде? Здравейте, извинете за неудобството. Не, аз ще мина от другата страна. Айде, За да не ви преча. дай ще го направя. Ще мина от другата страна, за да не ви преча. Нали да преча тук? Ето, Свободно място, нали? Не пазите за никого. Добре. Вземете бързо! Вземете ключа. Започвам. Много интересно. Вземете ключа и бягайте. Извинете, господине, Аз ще го слагате направя. пак тази, за да взема малко. Да. Просто е супер лесно.
Благодаря ви. Не, застанете, господине, пак застанете така, чакай. Готово! Да. Ето, сега какво правим? Следвайте някой? Тук ли знам? Да. Или там? Изберете. Ще застанете ли пак така? Трябва да направя надолу, не искаш. Разбрах. Да, едната така долу, а другата отгоре. Добре. Абе, аз съм махайте от тук, бе. Ти си горе. Дай да Може си след това червено. Мага необразованост. Махайте се. Няма да знам. Сега зелено. Жълто. Успех да станете пак. Много хубава поза имате, точно за снимка. Така. Няма. Абе, това е лична собственост, бе. Разкарай се. Сега. Вие столове ела напред и натисни. Отиди напред, където е. Само дето дойдох. Този не чака и тя. Изкачаш онова червено. Господя. Господя. Чакай. Не, това е лъчето. Не мутки. Чакай. Първо какво трябва да си? Червено. Не убия. Падна. Не видите му на кой е. Синьо. Червено. Имате хубава коля. Я си гледайте филмчето. Имате хубава. Червено! Благодаря. Червено. Синьо. Не. Червено. Синьо. Червено. Чакай. Червено. Тръгвай, поне няма да гледаш филма. Синьо. Мама ми каже, че мънче ти чупа. Добре, само не ми чупа. Хайде, червено. Добре, да, си ни помага. Ох, хилено тук. Да, ще го има и макаче. Хайде. Благодарим. Хайде, Стефи. На червеното купче. Давай, очи. Може първа да гледам. Чили си. Не, аз гледам. Може първа да гледам. Сега ще втора. Давай, две само чепурни. що да гледам. И ще го държим за таз. То тя ни помогна изцяло. Епа. Държа. Червено, моля ви. Чакай. Ай, няма нищо. И там има една мула. То спроводи. Сегодня тя ви пипа по спою. Тръгвайте. Защо съм чако? Аз гледам филма. И аз съм червено, всяко ще ви натисне. Не оттам. Не там. Ще качи за горе. Къде е цай? Червено. Вие. Зелено. Давай. Пиша ми се, отивам при мама. Добре. Пиша ми се, отивам при мама. Не, извинявай. Давай, държава. Не там. Здравейте хора, това беше нашето клипче. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се с камбанката. И не пропускайте Teen Drama и Семейна война. Благодарим ви и чао! Здравейте хора, днес ще правим новото ни видео с Валерка. Да, тя се завърна най-после от почивка. Не знам дали сте следвате канала и ако не сте я последвали, защото не сте се абонирали, направете го бързо. Можете да се абонирате за моя канал и тук с камбанката. Някъде тук трябва да ви
Дайте палец нагоре и нека да продължаваме. Зелен. Ами да. Сега зелен. Почваме.